Бирманска котка. История, характеристики и съвети за грижи. Добре дошли в нашия канал. Днес ще се потопим в завладяващия свят на бирманската котка, порода, която очарова любителите на котки със своята зашеметяваща визия и нежен темперамент. Бирманските котки често се наричат свещените котки на Бирма, име, което подсказва за тяхното мистериозно и легендарно минало. Тези котки са възхитени не само заради своята красота, но и заради своята привързана природа и лоялност към своите човешки спътници. Произходът на бирманската котка е обвит в легенда, което я прави една от най-интригуващите породи котки в света. Според легендата, бирманските котки са били свещените спътници на храмовите жреци в Бирма, днешен Миянмар. Казва се, че тези котки са придобили своите златни палта и сапфирено сини очи като подарък от богинята Сун Кянг Се, която трансформира котките, за да отразят техния чист и благороден дух. Докато легендата добавя мистична привлекателност към породата, документираната история на бирманската котка започва в началото на 20 век във Франция. Съобщава се, че двойка бирмански котки са били донесени от Бирма във Франция от двама англичани и оттам породата е била внимателно развита и съхранена. Бирманската котка е официално призната като порода през 1925 година и бързо придобива популярност в цяла Европа и извън нея. Бирманските котки са котки с среден до голям размер, с мощна, мускулеста структура, която излъчва грация и сила. Една от най-отличителните черти на бирманската котка е полудългата й козина, която е копринена и мека на допир. Техните поразителни сини очи са друг отличителен знак на породата, придавайки им почти мистично излъчване, което пленява всеки, който ги погледне. Бирманските котки имат уникално оцветяване, известно като поинтиран, което означава, че ушите, лицето, лапите и опашката им са по-тъмни от останалата част на тялото им. Най-емблематичната черта на бирманската котка са нейните ръкавици, чисто бели лапи, които се открояват на фона на по-тъмните им точки. Тези ръкавици винаги са симетрични, което добавя към елегантния външен вид на породата. Бирманските котки се срещат в няколко цветови варианта, включително тюленово, синьо, шоколадово и люляково, всеки от които е по-завладяващ от предишния. Бирманските котки са известни със своята нежна и привързана природа, което ги прави чудесни спътници, както за семейства, така и за самотни хора. Често се описват като ориентирани към хората котки, тъй като са склонни да формират силни връзки със своите човешки спътници. Тези котки са игриви, но спокойни, обичат добра игра или просто да се излежават до прозореца. Въпреки игривата си природа, бирманските котки са известни със своето тихо поведение. Те не са прекалено вокални, но когато говорят, обикновено е с мек, мелодичен глас. Бирманските котки също са известни с това, че се разбират добре с други домашни любимци, включително кучета, и обикновено са нежни с децата. Бирманските котки обикновено са здрави, с продължителност на живота между 12 и 16 години, а понякога и повече при правилни грижи. Въпреки това, както всички породи, те могат да бъдат податливи на определени генетични състояния, като хипертрофична кардиомиопатия, HCM, сърдечно заболяване, което е често срещано при много породи котки. Редовните ветеринарни прегледи са от решаващо значение за наблюдение на тяхното здраве. Тяхната полудълга козина е сравнително лесна за грижа, но изисква редовно поддържане, за да се предотврати заплитане и да изглежда в най-добрия си вид. Тъй като бирманските котки са домашни котки, важно е да им осигурите достатъчно умствена и физическа стимулация, за да ги поддържате щастливи и здрави. Осигуряването на стълбове за надраскване, играчки и интерактивно време за игра може да помогне за задоволяване на техните естествени инстинкти и да ги забавлява. Бирманските котки са спечелили сърцата на любителите на котки по целия свят. Не само заради красотата си, но и заради любящата и нежна личност. Те се появяват в различни форми на медии, включително книги, филми и произведения на изкуството, често символизиращи елегантност и мистерия. Бирманите също са популярни сред хората с алергии, тъй като се считат за хипоалергенна порода, поради ниската си степен на линене и ниското производство на пърхот.
В обобщение, бирманските котки са перфектна комбинация от красота, грация и любяща природа. Богатата им история, отличителните физически черти и любящата им личност ги правят идеални спътници за мнозина. Ако търсите верен и нежен котешки приятел, бирманската котка може да е перфектният избор за вас. Благодарим ви, че се присъединихте към нас в това пътешествие в света на бирманските котки. Не забравяйте да харесате и да се абонирате за нашия канал за още забавни, артистични и интересни видеоклипове за природата, животните, изкуството, философията, историята и науката.